Добър ден на всички! Събота, 9 септември, поредно включване на стандартно, този път в събота, защото просто сега беше възможно. Исках да направя едно видео на тема глюкозния транспорт и как въглехидратите се преобразуват в тялото и защо много често имаме тези стомашни подувания, при положение, че всичко, което приемаме, като трениращи и такива, които спазват диети, а в същия момент ни създават проблеми. Но преди това обаче, от многото съобщения, които ми получавам на седмична база в месенджера, особено на личната ми страница, едно ми направи силно впечатление. И това е историята на едно момче, което е направило един много сериозен кът, едно много сериозно изчистване, но на една много висока цена. И сега искам да опитам, първо ще ви покажа за тези от вас, които искат да видят по-интерактивно самото предаване, могат да се преместят на същия този канал, на същото това видео, на личната ми страница, Стан Събев, на професионал, защото там ще покажа на практика снимката, мога да разполагам софтуер, който ми позволява да го направя, докато тук в Facebook на тази страница, която гледат тия 22 човека, това няма да бъде възможно. И ето, започна с въпросния случай с момчето и историята е следната. Нека първо да отида само на съобщенията в меседж. Става въпрос за това, момчето започва от 60 кг, от 80 кг и в продължение на 5 месеца по нещата, които той ми показа, очевидно по схема за въртение на въглехидрати, с умерено кардио, с тренировки. Той е от една физика на, да речем, 20%, 18-20% body fat. Той постига една физика, може би, на едни под 10% със сигурност, може би 8% body fat. И сега на този канал, за който ви споделих, на Стан Събев, показвам първо изходното му ниво. Ето как изглежда той. Ето е първата снимка. В момента излиза на екрана. Ще ви отнеме малко време да я видите, но това е снимката. Ето снимката в момента се показва на екрана. Това е момчето. Мисля, че се казва Семи. Не знам как са му двете имена. От тук той започва. Той каза, в началото бях дебел. За мен той не е дебел. Момчето определено има мускулна маса натрупана, достатъчно голяма. И той от това положение започва едно изчистване. По популярните, предполагам в момента, различни диетични стратегии и подходи. И сега ще ви покажа каква е снимката. Сега ще ви покажа каква е снимката след като той получава тая трансформация. За тия, които сега се включват, на Стан Събев, на професионалната ми страница, излизат самите снимки на момчето, чиято история в момента разказвам. Ето и втората снимка, която представлява неговата вече крайна трансформация, която е в момента. Ето е и нея, след броени секунди ще се покажа на екрана. И наистина, добър резултат. Показва се само още една секунда. И историята е следната. След като постига целта си накрая, той е планирал да започне полека да покачва калориите, да направи така наречения и популярен. Снимката в момента се показа на stansabev.com, на живото видео излъчването там. И той докарва състоянието на тялото до едно ниво, в което няма никаква енергия, почва да се разболява често, което ни показва, че имунната му система се поддава. И преди да изляза в момента на видеото, му писах няколко съобщения да получа повече информация. Момчето е на 20 години. Има известен опит с тренировки, но не е имал опит с изчистването съответно на това ниво. И това, което се случва е, съответно, той е
дезорганизира на практика хормоните си в тялото и въпросът му е как може той да се измъкне от тази ситуация, защото на пръв поглед той постига целта си, но всъщност това, което се довежда, нали, са на практика здравословни проблеми. Той казва, в момента аз продължавам да изчиствам, независимо, че показвам калориите. И сега, преди да навляза по-надълбоко в темата, първо трябва да имаме една основа, в каква да разсъждаваме, какво се опитваме да направим, когато искаме да изчистим, да покачим мускулна маса или така нататък. Това, което искаме да направим, е да изведем тялото на страна от баланса или от хомеостазата, в който той се нарича. Имаме няколко начина да го направим. Единият е с интервенция с храна, в която увеличаваме или намаляваме калориите, зависимо дали искаме да намалим теглото или мазнините, или да повишим. И другата е да увеличим или намалим натоварването в абсолютно същата посока, същия вектор, независимо в коя посока искаме да отидем. Много пъти съм казвал, говорил съм и друг път в тази тема, всяко нещо обаче, всяко такова разместване, макар да се рекламира като здравословно, когато продължи повече от 6, 8, 10, 12 седмици, е всичко друго, но не е здравословно. Когато дълго време подаваме на тялото сигнал и го оставим в състояние на гладуване, тялото чисто и просто започва да се защитава и не може да издържа на адаптациите, които са, независимо че са предизвикани у нас, то си ги приема за някаква форма на деформация и се опитва. Дорит Гомес, hello and welcome. I'm talking about fitness stuff, losing fat and stuff like that. Welcome, I'm happy to see you. И това, което се случва, е, че тялото просто не издържа и когато преминем 12-14 седмици, не сме направили съответните почивки, то е целият deprivation, цялото гладуване на тялото, променя много неща, създава много дефицити, най-вече на минерали, освен на макронутриенти. И както знаем, минералните дефицити могат да създадат много-много сериозни усложнения в тялото, като загуба на зрение, нали, malnutrition, тъмни петна, могат да увредят и направо да спрат функцията на стомаха, могат да повредят завинаги ендокринната система, по същия начин, по който стероидите могат да я повредят, когато се вкарват отвън. Това, което обаче най-често става, имунната система бива даунрегулирана, или как да се каже, бива повредена. Имунната система се намира, основната част от нея, разбира се, намира в стомаха и как той функционира. И когато той се повреди, започва оттам един цикъл, в който на практика ние изпускаме конституция и се получава така, че ние имаме тялото, което изглежда добре, но то отвътре не изглежда толкова добре. Ей, Алфонсо, what's up, my friend? Тялото не изглежда толкова добре отвътре и се спускаме с една ситуация, в която на практика и докторите не могат да ни помогнат, тъй като единствено ние сме го причинили, сме се задълбали толкова навътре в тия витаминови дефицити, дефицити на определени масни киселини, на фибри, повредили сме перисталтиката на стомаха. Много от тия неща на практика са възможни и могат да бъдат избегнати, ако човек просто непрекъснато се опитва да балансира между двата свята и на всеки 6 или 8 седмици радикална интервенция въвежда по една или две седмици поне периоди на поддръжка, прави също периодични излизания с пълни прекъсвания от диетата, където яде най-широкия спектър от плодове, зеленчуци, целият спектър от цветове, казвам, защото всеки цвят от зеленчуци съответно съдържа и допринася за пълноценното хранение. Не случайно и се нарича така. И много от слушателите и зрителите на това предаване могат да се изненадат, че всъщност 1% от 15 до 18% при мъжете е по-здравословен, отколкото под 12% body fat надолу, където са най-чистените тела и тия, които се стремим. И с две думи, това, което мога да отговоря на сами, е да лека по лека да почне да се връща в границите на балансирано хранене, да направи някои решения вътрешно със себе си, до каква степен това е важно за него и дали здравето е по-важно или иска да продължи по-надолу, защото това е едно лично решение, разбира се. На снимките мога да се види, че той е във формата, която е постигнал, е много доволен. И наистина такава състоятелна форма не може да се поддържа през цялото време.
И някой сега ще каже, да, ама тия в Инстаграм, в Фейсбук, те непрекъснато са в добра форма от години наред и така нататък. Първо, за тия, които се подпомагат, нали, с хормони вкарани отвън, макар да става по-рисково, е малко по-лесно да го поддържат, защото могат да допускат повече грешки с храната тук-там, да се хранят малко по-разнообразно и въпреки всичко да стоят чисти. При тях, съответно, риска се увеличава, пък с това колкото по-дълго време са стояли на стероидите на целия цикъл и на целите цикли, година, две години, три години, толкова по-висок става риска. Задължително ли да се случи при всеки? Не. Но това е факт. Но при тези, които не си подпомагат с хормони отвън, срещат проблеми с хормоните си отвътре, тъй като самото недохранване и особено отсъствието на мазнини в храната и на холестерол, на практика предизвиква същата реакция, само че отвътре. Получава се едно ниво на кастрация на практика отвътре, хормоните се забавят, тестостерона се забива долу в дъното, кортизола скача до небето, хората изпадат в една депресия, депресията води съответно до различни видове немотивирано хранене, скачане на храна, която не е непременно културистична, тренировките и изтощителните продължават, човек започва да става все по-малко социален, поради липсата съответна енергия, губи връзки, контакти, приятели и така нататък и се забърква в нещо, което може да бъде много повече опасно и е опасно, отколкото са ползите от това да постне една снимка в перфектната си форма. Особено когато човека не е състезател и така нататък. Така че връщане към основния баланс и към така нареченото нормално за известно време, поддържане на силовата тренировка, която много проучвания доказват е нещо, което предотвратява допълнително качване на масна тъкан и един вид се получава така, че две крачки се вървят напред, една крачка се върви назад, за да може човек да вземе най-доброто от двата свята. Ползата от това с на 20, както въпросната история на момчето, е следната, че неговото тяло все още до 25, може би до 28, до 30 години е много по-склонно да прощава такива грешки и интервенции, докато в една възраст след 35 и по-специално след 40 дори години, където естествено нивата на хормоните забиват вече дъно, получават са много изменения в структурите на тялото и клетките, и по този начин обмяната на веществата била променена, по-трудно се връща баланса на тялото и това все пак 40 години е млад организъм, съответно на 50, на 60, те стават все по-сериозни и осложнени. Положителната страна на всички тия манипулации обаче, от моя гледна точка, тъй като аз живея подобен живот на този човек, за който говоря, е, че човек се превръща в учен и изследовател на собственото си тяло, И има много по-голям спектър от въпроси, които би следвало да зададе, независимо дали на лекуващи си лекари, на други хора, които могат да помагнат с хомеопатия или така нататък, или просто има склонността да търси и да намира информацията, която му трябва и по този начин да се избавя сам от причините, които дават резултата, за който говорим. Различни увреждания в системите и структурите на тялото. И така, правете нещата умно, не следвайте сляпо никакви съвети и винаги помнете, че нещата, особено състезателен тип диети, те затова се наричат състезателни, а не ежегодни, защото са направени за кратко време и са много интензивни. Самите пикови форми при пауърлифтинг, при футбол, навсякъде пиковите форми са направени да бъдат пикови, те не са да се поддържат през цялото време. И сега втората тема, по която искам да говоря, тъй като сведох нещата вече до клетъчно ниво, много често хората имат, аз също съм преживявал това, отличен опит, при тренировка, преди време основният ми pre-workout се състоеше единствено от овесени ядки с протеинов шейк, като обичах да ги ям вместо да ги пия, за да съответно в период за покачване на маса, защото количеството е било по-голямо или съответно два банана или нещо такова. Но това, което ми прави впечатление, не можех да си обясня, беше факта, че когато започнах тренировка и минеше малко време, стомаха ми започваше с подуване неимоверно и буквално ми пречеше на тренировката, пречеше ми да дишам, не че нещо, после, нали, като си отида нормално вече да си свърша физиологичните нужди, нещата отминаваха, но нямах отговор на това. И съвсем наскоро, всъщност през миналата седмица, попаднах на един изследовател, професор, който коментира глюкозния транспорт
или как това въглехидратите, след като се преобразуват в глюкоза в организма, по какви метаболитни пътища минават. И съответно говори за тези глюкозни транспортьори, които са от семейството на GLUT4, това е термин, който се използва. Те са 15 на брой, не всички от тях са с известни функции, но те от тях, с които са известни, могат да ни дадат някои отговори, които са много интересни. И не е тайна за никой, че въглехидратите и глюкозата, особено при спортове, които са свързани с издържливост, или такива, които дори с висока интензивност, са основен стожер в стейпъл, основна колона във всяка тренировъчна диета на всеки спортист. И сега искам да ви дам един пример, за да може да го разберем. Най-препоръчаният съответно и бърза, и най-препоръчаната и бърза форма на захар, това е обикновената бяла захар, която е естествен източник на практика. И захарта са, нали, са разделя на най-различни, нали, също видове, нали, фруктоза, декстроза, галактоза и така нататък, в зависимост от това откъде идва. Оказва се обаче, че всеки един от тези източници, ако вземем, например, да речем фруктозата, или дори глюкозата, се оказва, че има определено количество материал, който може да премине през клетката, защото тая глюкоза, след като се разпредели, тя отива в различните клетки на човешкото тяло и ги запълва. Клетките на мозъка, клетките на мускулите, клетките на кожата, клетките на абсолютно всяка една единица работят с различен вид въглехидрат. Един вид с различен вид глюкозна структура. И всеки вид глюкозна структура използва различни глюкозови транспортери, които са тия GLUT, от семейство на GLUT. GLUT, що са GLUT? От глюкоза, G-глюкоза. И каквото се случва е, когато подадем прекалено много от един вид, да речем го направим само с аутмил, или се наедем само с урис, или се наедем само с банани, което се случва е, представете, че имаме един вход, една врата, и в единия случай минават хора в колона, а в другия случай тия хора буквално са една тълпа и се запушва на вратата, на вратата на клетката. И тялото на практика блокира, то не може повече да ги приеме вътре, да ги прати в митохондриите, да ги обработи, и поради тази причина те излизат на практика извън клетката, остават отвън и се превръщат в мазнини и в, нали, free fatty acid, свободни мазнини, в триглицериди по-твърди, или направо се залепят на мастната клетка и се остават там. Това, което също предизвикват, разбира се, когато минават през мембраните на стомаха, е, че предизвикват също възпаления и там, което пък забавя цялостното усвоение на храната. Това, разбира се, не е единственият отговор, защото може човек да има, нали, leaky gut, нали, такива пропускливи черва, в които са съвсем друга причина да го предизвикат, но това е една от основните причини. И как може да използваме тази информация и темата на днешното видео най-накрая? Много добър начин е просто да комбинираме видовете и източниците на въглехидрати. Да речем, ако правим преди тренировъчно хранене, да не бъде само от един вид, особено ако той е голямо, повече от 40-50 грама въглехидрати наведнъж, което така или иначе не е добре, а просто да бъдат един различен вид, да речем малко увесени ядки с парче плод, да речем парче киви или нещо, което просто да напълни черния дроб, в същия момент, нали, там тестисти, където на други място отива фруктозата, а останалите, които са по-бързите въглехидрати, по-бавните въглехидрати, на практика да отидат по предназначение в мускулите и да осигурят енергия на мозъка и на мускулите да функционират заедно и правилно. По същия начин след тренировка и по същия начин разпределение равномерно през деня въглехидрати за целия ден поради същата причина. И когато човек има това в предвид, може да се направи връзка и с предната тема, където многообразието и разнообразието на храната, нейното приемане и разбиране на процеса, как тя бива приемана, усвоявана и накрая изразходвана от тялото, ни помага наистина да постигнем едно разбиране не само на собственото си тяло, но и на това как може да оптимизираме напълно нашите хранителни интервенции, хранителни подходи и да постигнем резултатите, които желаем, а от гледна точка на здравето да може да се отговорим на много от въпросите, които нас занимават на дневна база и не са свързани непременно с тренировка, защо ми се подува стомаха, защо имам главоболие, защо имам зъбобол и така нататък, които са неща, които биха могли да бъдат отключени на нивото на храненето. И така. Става много дълго видео отново. За тези от вас, които не са разбрали, оставам няколко минутки за въпроси на всяка тема. Що ми е така прическата? Какво за тези въглехидрати? Нещо друго, което може да е интересно? Нещо за момчето, за което си говорихме? И ако не, съответно ще оставим нещата за следващото видео. И по този начин
ще оставим нещата за следващото видео и по този начин ще... ще стъпим напред. Да, сами, Адем се казва момчето, за тия от вас, които не са видяли, наистина страхотна трансформация, може да отидете на профила, но сигурен съм, че снимките му са поснати там. Да, има снимки, бил е дебело момченце, но после всичко се променя с възрастта. Серафим Месаров, всички хора са на линия, окей, няма изглежда никакви въпроси, всичко е ясно, нещата са повече от ясни. В такъв случай ще ви кажа до нови срещи. Предполагам, новата ни среща ще бъде в понеделник, къде ще си говорим за нещо друго много интересно. И съответно ще задавам въпроси, ще разглеждам и вашите истории, ще ви казвам как се движат нещата с моята лична подготовка, откъде спирам, откъде почвам, докъде съм стигнал. И така, я кажи. Значи има от Веселин Петров. Я кажи какво количество гради приемаш преди тренировка. Веселин Петров вика, не е дълго, тъмъне. Влади Енчева се включва. Здрасти, Влади. Значи преди тренировка, по принцип, държиш ли мазнините високи, ако намалиш въглехидратите? Значи явка, аз не намалявам въглехидратите. В момента изчиствам на 200 грама въглехидрати. Протеина е висок и мазнините са ниски. Предполагам, че това води до някои промени, за които споменах във видеото, но на теория, другия начин, по който съм го правил, не намалявам и тяха, ми увеличавам още веднъж двойно на практика. Това имам чувство, че мазнините не ми се отразяват добре на мене. Планирам да направя един кратък цикъл с кетогенна диета и то заради една бактерия, с която дилвам в стомаха, която се храни с тия въглехидрати, я захранвам и просто искам да я уморя от глад. Май късно видях, гледам повторението. Не е задължително, само ако искаш да чуеш нещо ново. Интересно. Количеството въглехидрати преди тренировка е някъде около 30-40. Някъде около 30-40 грама въглехидрати, значи ако не е обичайния ми ориз или картофи, ще бъдат увесени ядки с малко киви, с протеиновия шейк. Забелязах, че много бързо се освоява и ако направя 30 минути, преди тренировка, всичко се освоя, много добре се напомпва. От мазнините кожата стои дебела, да. И аз нещо такова забелях. Не, ти дебела ми, да, нещо, едно замазано такова млечно стоя на кожата. Предпочита нищо, между другото, нещо, което правя, слагам си няколко капки Gatorade вътре в интратренировката, което са си прости въглехидрати. Здравей, Стан. Разбира се, искам се учим. Мисля, учим заедно на семейство, Шошеви, заедно. Димитър Йорданов. Георги Димитров задава въпрос. Здравей, Стан. Имам проблеми с увесените ядки, банана и ориза. След ядене имам киселини, независимо от грамажа. Ами, имаш киселини, значи това е, има едно, тук е, това е много често срещано, в Америка го наричат заболяване, аз мисля, че не е. Предполагам, че е свързано с тая, с обработката на нещата стомаха и с този leaky gut, за който говорят. Може да се опиташ за известно време да направиш едно суплементиране с бетаин, който прави вътре стомаха по-алкален. Да опиташ по този начин или просто можеш да... Чакай да видя кои са. Ядки, банани и ориз. Значи другия вариант е, ако ядеш само тях и може да си предизвикал също някаква форма на алергия. Те не са алергени, но е възможно, ако ядеш само тях, да се развива алергени към тях. Също може някои минерални дефишенси да се получили, но пробвай с бетаин. Екстракт от чесън, за известно време ги избягвай. Веселин Веско, Фейсбук, мали да сме името. Ясно. Ма принуди. Да, така е. Кое е по-важно според тебе, въглехидрати преди тренировка? Ами не, аз ги разпределям напълно равномерно, да ти кажа. Разпределям ги през целия ден, защото ми харесва да ги ям.
И не ги правя само преди след тренировка, аз или ще ги ям или няма да ги ям. По-скоро гледам да ги държа с нисък гликемичен индекс или с голямо количество протеин преди това, за да може да ми, да ми помага. Интересното е, че и на 130 грама яшка и на, и на 200 грама въглехидрати изчистването се получава с един и същен магнитуд, ако поддържам, нали, ако не вкарвам такива, които са, нали, откровенно хлябови и така нататък, които са вече съвсем гликемичен индекс 100, като захар едва ли не. И, и всъщност процесът се продължава, като да, най-вече кожата се залепя по тялото от, от кардиото и точното количество въглехидрати. Защото пък, когато имаш малко повече въглехидрати, може да тренираш малко по-яко, разбираш? Правя по-кратки тренировки, 5-6 повторения, много малко серии, нали, максимално тежко, колко съм се тренирал през сезона, което ми ограничава количеството калории, които горя, обаче пък тренировката ми става по-сериозна, все едно, че не съм на тая диета. И това ми позволява на практика да постигна ефекта на обратно. И съответно добавям хорене сутрин, някакви такива неща, прозия изразходвам малко още 200-300 калории през деня, за да мога да... Бактериите и гъбички се хранят с захари, както и раковите образования. Да, да, да. Затова казах, защото ми предстои намаляване на въглехидрати и се чуя кое да, кое да оставя. Е, махни, махни 25% и виж какво ще стане за седмица. И след това го смени. Точното е, че процесът се продължава, не можеш да объркаш. Точното е, бактериите има особено една кандида, която е много коварна бактерия, която се храни точно с захарите и с въглехидратите, но, но реално те раците и сигурно и протеин си хапват. Обаче, да, интересно, че където който да чете човек, рака винаги се намесва. Рака винаги се намесва. Пълнозърнен хляб използваш ли? Да, използвам пълнозърнен хляб, хляб от семена. Има тук един Езекиел хляб, който е доказана храна за културисти, много добре работи. Опитвал съм в България с тия вита хлябове, мисля, че също работи. Но може би те минават през някакъв процес на ферментация или тия семена, не знам точно как го правят. Понес от, от този вид, ако изеш прекалено много или ако са неща богати на фибри, могат също да, да предизвикат. Но това е, това е интересно. Може да пробваш, Георги Димитров, с, да вземеш допълнителни ензими, нали, с по-широк спектър, пробиотици, нали, които също да помагат на самото усвояване. Михаил Иванов, ех, изпуснах пак лайфа, после ще го репитна. Давай репитни го, това е якото. Това е якото на интернет. Пускаш го и го репитваш. Вече няма нужда да бъдем презент тук и сега, да си говорим с хората, просто пускаме всичко на запис. Някой ден, тъй ще се пуснем и живота на запис. Да, добре, гайс. Добре, френдс, добре, приятели. Това беше за мен от събота и при вас също е събота. Надявам се скоро с някой от вас да се видим. С другите отново тук във Facebook. Продължавайте да задавате вашите въпроси. Наистина много ми провокират мисленето и се радвам да ги правя тема на разговора. Историята на момчето беше важна и полезна. В момента всички диетуват и искат да влизат в добра форма. Споделете го с хора, на които мислите, че ще помогнете, ако го видите. Споделете във фитнес групи. Ако има някой да изказва критика, други предложения или нещо интересно. И желая на всички весел и спокоен уикенд. Всичко най-добро. И запомнете, силова тренировка и протеин на първо място. Всичко друго подлежи на коментар. Силова тренировка и протеин на първо място. Бом! Я да видя, това спря ли тук, сега или продължава? Стоп!